Това е продължението на нас, дед правихме къщата. Ама къде е... защо купаем още? И Роберт изгуби хупер някакъв. Какво? Да, изгубих си много яката къща. Еко, това е мултиплеер. Сега казва живеенето на остров. Човек някой беше ме ударил. Глупаци. Какво? Глупаче? Как да се влезно? Чакайте. Пусни ти бил начало и каме. Няма да го включа. Чакайте. И да ме хора, това във Марс Роберт изве на остров и други само купат. Не, няма. Не сте глупаче. Ама Как го изкопа? Така го остави. Добре. Аз трябва да правя... Кой ме удра? Зомби има тука. Кой ме удра? Вайо, защо ме удра? Чуйте. Това най-тежко какъв сите. Какъв? I take it. Готино ли е надолу? Няма още айрон. Айрон, метал търсиш. Еми аз си направя тунел. Не, няма. Само ще гледам с бяг геймър какво става. Вайо, ние трябва да пазим за зомбита. И аз ще купая писта ми. Няма само Вайо да купая. А пък ти да сподаеш. Да, ще купая, ето това вече ще купая. Дете по-яко. Не знам колко от теб за майка. От мене, да. Зомби! Майка му. Отговорица. Помощ! Чуйте, тук правя три тунел. Вано не е точно до моя. Аз правя мой тунел. Ама не е до вашия. Вано, чуй, ей, тук е. Може... Вано не е до моя. Влез едно блокче. не ми виждайте в моя тунел. Вано, ти си ей тук. Моя е в края. Нямам факли, хора. С Богом. Не трябва пак и трябва да... Чуйте. Тук, Вано. Копаем. Който го гледа, не се опиша да говорим сега за себе си. Да. Скоби Роберт не знае нищо майка. Скоби Вайо не мога да виждам почти нищо надолу толкова. Здрасти. Някой изхвил цялото дърво. Какво? Цялото дърво. Ето ти го. Нави. Виж, оставям ни ставата. Ето, оставих. Ще вярвам. Нати. Нали трябваше. Учвам да видя за зомбите да ги убия. Да, няма да ги направя, не съм луд. Който живее в Вайно да пише в коментарите и да се абонира. И да се абонира за Pro Gamer Big. Само за него. Скоби Бал и Steam Ray. Не, да се абонира за как се казва с този канал? Аз се упълних на... Аз се упълних на Pro Gamer BG. Да се абонира за Pro Gamer BG също. И за Буен. И за буене, да са... Ако не се Кой е абонирате... стигнал до океан? Ако не се абонирате... Това е моя. Добре, аз ще заминавам с... Не се абонирате, ще ви бе. Това го каза Бяг Геймър. Бяг Геймър каза, че ще наебем, ако не се абонирате. Затова не го слушайте, той е изкукал. Абе няма да ги... Това са хора, бе. Че ненормални си. Шегувам се. Добре, той ще се гора, няма да го направи наистина. Ако иска да го направи, първо трябва да му намери къде живее. Бих приел да самоубия. А трябва ли ми Wi-Fi, за да играя с вас? Да. Винаги. Пуснем стабилата и светлината мъга. Къде си ти? Търсето. Искам да те видя. Какво правиш? Здрасти. Това моя меч е. Не. И аз имам меч. Не ме убивай, де. Аз и те убивам, човек. Няма да те убивам, ако и ти не ме убиваш. Учвам да видя за зомбита. Учвам за зомбитата. Аз трябва да пия да. Вода. Кирка, тъп. Кой навега вода още? Аз не.
Може ли да видя къде е водата ти? Искам да те намеря къде са. Уау, това копа е много надолу. Не ме залавяй ти. Ела да ти покажа. Идвам след тебе. Ама те изгубих. Ето, тук е вода. Ще пия, ама не мога. Тук е океана. Аз се хвърлям чао. Абе искам, поснима да се хвърля. Не! Ето, си трябва да изхвърлям блокче. Чакай да дойде в къщата. Идвам. Човек, идвам. Не ме убивай. Той е направил. Стане на статуя на хуй. Може и малко части. Вече е ден, съм зомби да умира. Зомбитата. Умряха и. Какво стана? Аз само си прибирам нещата. Майка ти, абе ей. Нищо. Просто го убиха, защото той тъп крипър е луд. Къде е буенерджи? Да го видим. Има друг крипър и горящо зомби, човек. Майка му. Сой, Вайо, ама аз си заминавам. Не си заминавам, а с крия. Има крипър и горящо зомби. В базата ни ще вязат чет малко. Зомбите умря, обаче моите айтеми са явно. А крипър? Не сте бразата. А крипър? Кой е закрил един крипър горе? Къде? Крипър, къде? Един поръсенце. Прасе! Отивам за месо. Хайде, дай да убия аз това. Не ги убивайте! Добре. Не си го убил. Ван, който го убие, Ван. Добре, няма да го убивам. Той го убива. Валентин го убива, не аз. Спри да убива спасетата, те са ни нужни. Да ги гледаме. И да... Не. Имаме ябълки. Да. Пък и ако нямаме храна, да се килваме. Аз съм всички. Кой сте ги взели вече? Всички. Ама защо трябва да ме убиваш? Какво толкова къси имам храна? На мен не ми пука. Добре, ако бъде тук. Аз се те ударих, Вайо. Не имам 2 сърца. Какво? Какво каза? Какво имаш? Къде? На мен има. Аз къде си? Здрасти, брато. Само майките. Брато, да ти помогна? Те се заловиха. Еко, заловиха възипи. Той ва залови. Аз ще ва изловя. Ей, Вайо. Някой си имам крипър вкъщи. Аз. А вие се заловихте. Не знаете. Не! Абе, това съм аз. За да и двамата са направя. Не съм ми върнал всички айтеми. Аз не ви правя нищо, бе. Рандата е моя. Какво съм ви направил, бе? Ето, Ти път колко продължава вече? 8 минути. Добре. Слушай.